И здравейте YouTube, това е новата поредица, която аз ще направя. Това е Minecraft 1.7.9. Create from New World. Ето, Survival. Ние сме some people. Така. И това е един texture pack. Не знам как се казваше, ама може да го напиша после. Така. Обаче има гати якото слънце. Дано е същата луната. И аз само да видя тук. Тук така си направя хом. Така. В този епизод ще намеря място за хоум и предимно това ще бъде. Може да си направи няколко спорутени къщи една ден. Така. Докато снимам играя, ще давам съвети за какво да почнете, примерно, за какво да не играете. Доста хубаво място на спална. Аз си направя тук така къщата. Не разбирам защо скина ми изчезна. Сигурно от texture пака. Добре, така. Винаги първо започвате с крафтинга. Направете си пръчки и после си направете кирка. И не си правете нищо друго, защото няма никакъв смисъл. И започнете да копаете, нали? Примерно направете си някаква пещера. И изкопайте камък. Аз ще копая докато ми свърши кирката. Само че ще стане доста тъмно. Между другото, на тази поредица няма да спирам, там където съм спрял клипа, изобщо няма да мърдам. И веднага ще почвам да снимам клип, за да не мислите, че съм нещо хак, глупости. Ще намеря всички руди. Ще отида да убия дракона. Ще спална Winter Skeleton. Но първо да направя тези ачивменти, които най-много ми трябват. Арме, тук въглища няма ли? Още не знам как изглеждат рудите, защото си изтеглих направо texture пака и почнах да снимам, защото ми се снимаше. Нямаше какво да правя. Мога да добавя някой приятел да снима с мене. Или пък не знам, ако нещо искате да снимате. Не забравяйте да сабскрайба и лайк, нали, ако ви е харесвам.
Даже е така, тук може да си направя холм. Ама ще трябва да го осветя, защото ще влезнат зомбите. То доста зомбите. Значи... Ще взема да копая дирта с кирката, за да ми свърши по-бързо. Така... Нека това го направя тук, така да бъде. Така. Точно. И сега... Дочка крафтинга. И вече, нали, след като... Къде си? Аз не знам дали виждате, аз вам виждам. Вече след като си направите... След като си набавите къбълстън, си направите нещата, защото иначе няма смисъл. Защо са ви дървени неща? Като те счупят много бързо. Или не знам. Обаче сега ще ида за дърво и за някаква пещера. Значи така, само си видя координатите. Да, той без това съм тук на спална. Където не спална. Значи така. Ще убия няколко коня, за да ми даде такова кожа, за да мога да си направя броня. И кокошки, нали, за храна. Аз не разбирам откъде толкова кокошки. Значи така... Ами няма ли? Значи. Поне един кожен нагръдник да си направя. Това, което си мисля, ли? Да. Което ще ми е много нужно. Айде бе, по-бързо умирайте. Така, 5 кожа, значи колко ще ми трябват. Не знам, тия 3 кожа ще ги видя тук и ще спра да избивам коне. Сигурно ще мога да си направя още нещо. Аз със всеки случай. Айде бе, защо само едно пускаш? Искам да стане нощ, да видя дали ще бъде яко. Отиваме. Така, сега нека оставя тия глупости тук. Един нагръдник да си направя. И ай стига, няма ли? Така, изхвърлих си меча. За нищо.
Само нещо да видя, че това ме съмнява. Какво е това? Тук да не е... не бе. Мислих си, че е Cobblestone, обаче това не е. Ето въглища. Трябва да си взема кирката аз. Така... В следващия епизод ще си украся повече къщата. И мога още някой achievement да направя. Ще си намеря някоя мина. Така започне да се стъмва. Няма никъде овце. Което е гадно. Ето е луната. Сигурно ще е яка. Ето холма. Ще отида да набера онова. Ние въглища оттам, защото ми трябват за факли. Но ми е интересно как ще ги взема. Така. Тук май имаш... Само да не тръгне лава отгоре, че умира. Добре, 13 въглища за сега. Но къде да се върна? Искам да намеря някаква коза. Ето. О, супер, точно. Обаче не разбирам защо още не са се спомнили мобовете. По-добре за мен. Така. Сега правя леглото и ще спра епизода. И утре ще направя друг, който ще бъде доста по-добър. Къде беше къщата? Не, сгубих се. Къде беше? Значи така. Само искам да направя два капака. И една печка ще направя.
Така, колко да не влизат. И... така. И това беше всичко от мен в този епизод. Чао!